Сашето и Сричката да излязат в... Spin that shit. Окей, тук ли сме, Варна? Абе, той е единствено рапър, ама само в инстаграма. Аз съм Слави Трифонов, той е жива рана. Живее в измама, за живата рана ще му трябва бандана. Абе, дигам твоето кръвно, мязаш ми на касиерката в натъмно. Защото ви сега тук, абе, това мърша само едно и също. Защото ви сега тука с рапа първия път и ти чупя очилата. Защото ви сега тука хип-хоп съм, повече от шибанец и диоптър. Защото ви сега, абе, нещо му бега. Абе, брат ми не може да ме гледа, защото май не ме вижда, защото си шива на мишка. В момента губиш срещу MC Сричка. Или просто си долна пичка, ще припадне ако изпуши една петичка. Абе, симата е виша, или просто ви са рапли ти мириша. Брат, не знам, ама просто кристала не може да си начертаеш, защото нямаш лична. Как да стане? Или просто ви са, ти не си виждал кинти от рап, не си виждал и ебане. Затова в момента те е бъва в хале. Много сериозно, много сериозно. Дами и господа, MC Сричка, бившата на секта пичка, беше заебан за имера. Остайката в долна атмосфера. Получи обрат в рап сфера, нямаш кинти. Най-известният рапър без грам хит, първолетният пробит, барман на ключето, хомо гето тип. Какъв е твоя тъп рап клип? Брат, знам, че от рапа нямаш кинта. На ти 5 лея да си вземеш петичка. Тъпа хомосексуална пичка. Ко си ти, бе? Ти в тревата не си трапър. Виждам пред магазина. Вика, съше брат, нещо дали ти се намира. За 2 прибаски вика. Брат, ти ги скъса, много е добре. Сега не виждам нищо, много ми е зле. Хомо тип, ко стана, бе, брат? Ще направим на тебе кът преврата в Ирак. Тъп, хомо-еротичен, небръснат педал с брадат. С дупка в ушите, пълен шах и мат. Те с 5 лея ще влязат към наградата. Дам бакшиш на дилъра. Хей! Слушайте ли, хале? Дами и господа, сега ще видите най-мръсното ибане на тази сцена. Моля ви се, подгответе се. Хей! Какво ми си облечен като Мишо Шамара в 2003-та? Вижте го и бахти и шопа. Човека се е взел за геде бопа, обаче вратата хлопа. Дъската злей, не е добре, брат. Ко се направи, че си голям пират? Не мога да рапираш, ти само копираш. Кото си чувал, кото знае, кото вижда. Какво се правиш на най-разбралия? Ти си най-наибания в газа си калена. Обаче пък си обръснал за гости. Вижте, всичките сте хомо рапали прости. Всичките те тук сте на бомпиле. И балсамта им изглеждаш се едно в газа. Има шампула, докато се разхождаш. На челото ти всичко ще го сложа. И в устата му ще го положа. И после ще го заколя с ножа. Не живееш в истина. Брат ми ще ти кажа приказка. На Велик ден каза на майка си, дай да се чукаме, ама наистина. Защото ви са всичките сте лесни. Какво си правите неизвестни? В депресия, откакто МБТ спряха да пускат песни. Йо, едновременно, брат ми ще ти напиша педал тук на челото. Защото виж се не си се достигнал, даже и до белото. Просто виж сега, тука изкачаш
Прави си наяк, защото е тука шунака да си покажеш. Или просто даже не ставаш. Абе нямаш ли приятели да ти кажа, че не ставаш. Съшини ли бе мой, защото единственото бази тука стой и се успокой, ще ти върна в шибания строй. По-голям педал си и от реарбой. Как да стане това бе? На батъла е накален. Абе ви са копеле, ко ще доводи? Абе нямаш никакви доводи. Или просто ви са рап ми говори. Или просто ви се нямаш никакви поводи. Защото ви се тука, това е тактика. Ставаш обратен както шапката. Си обърнах ся. Или просто ви се, аз съм сричката. Това е бати мацката. Аз съм малко объркан. Ай да ви има капелно, може да капелно. 30 секунди или какво? Абе брат, Не, 8 секунди. ми вика на финал, аз му викам не сега, защото брат трябва да ти до Кенефа да си направя една черта. Или просто виж сега, не му знам стила, не му знам и песента. Брат ми, защото е поредното MC с IQ на чеченеца. Или, ти ми викаш не сега, ти си бах ти курвата. Като те питам, какво бачкаш, той ми вика нещо като кумбата. Просто виж сега, мама ти стара, виж сега ще ти бия шамара, въпреки че не съм Мишо Шамара. Абе, какво ми изкара? Как си, брато? Ще ти продам за 5 грама сребро и 2 грама коза, защото аз ако съм Мишо Шамара, ти си сводник като Ванко едно. Оп! Какво ми се качваш на батъл, облечен като лесбийка, която кара камион? Да тъжа, еба, тебе те помпят с дрон. Брат, няма какво да ти кажа, нахраних те с каиша, журито ще кай бай Фелиша. Пучо, ко се правиш, ще вземеш от него бъкшиша и после ще отидеш да се нашиш, Обръсната пичка, вижте го най-голямото MC с ричка. Рапира като най-големия гей в бандиза, тъпата мишка. Той не пее, той просто рапира и се смее и се усмихва, ама копира идола си секта. Човека със сецна не остана ко да го еба, само свърши и текста. Ще има още едно, само искам да подчертая, че ми прави впечатление как се нареждат и че всеки звучи като секта. А всички звучи като секта. Мое мнение. Съжалявам, още един път трябва да чуем, много е спорно. Германия, Бразилия, ДС, коя беше? Дай. Hey! Everybody in the 313. Hey! Hey! Come on, Rabbit. Hey! Добре дошли в Underground квартала. Добре дошли от Владиславо, пращам на всички мара. Какво стана? Добре, че аз спонсорирам Хари, ти да вариш някакви паре. Ей, пале, ко се правиш, чиве момче? Ще вземеш пари, ще се опариш, ще боли. Вижте го, бай попа, дето главата хлопа. Напушен съм до дроба и пак на устата слагам ти скоба да тъшия вкуса като сокола. Дроп топ, мама, изчерпах са, вече мен ма няма. Но сричката срича, той много бича да се прави на басика иша. Той е мишка. Ей брат, що си с толкова скъси гащи да изпъква твоята мини пишка? С очувания виждам бе брат. В момента, брат, ти не си ми на батъла, в момента си ми на лайфа. Брат ми, ако му влезна още един пич, ще се отдрайфа. Или просто ви ся, това пич ми вади, вади 20-ка. Педал е като Джейк Пол, аз съм Майк Тайсън. Просто съзнай се, мязаш на 15, след батъла ще ти викаме 112. Защото ви ся, направо кажи си, ти седи
И всички даже, брат ми, ще те изгоним даже с петиции, защото няма ти помогнат парамедици. Ако те изнесат, защото ви са социалният ти кръг е точка, защото те да започна, защото ви са, аз го правя 24-ка, а пък ти просто ви са, това е тегаво. Влизам ти легенда, като Емев Дум. С аверката му бях временно и след 9 месеца той ще гледа бебето. Йоу, просто ви се, нямаш ли ташаци? Добре сте бе, добре сте бе, добре сте бе, добре сте.